ла-ла-ла. Суражие, всичко става на мига. Суражие, по-забавно е така. Нека всички коленичат с наведени глави. Трябва им водач, това е стреспено сиди. Своите желания за кратко изложи. Суражие, играта спи. Щом силата е с теб, сега си руци, лакти и крака. Удрай смело и ще разберат. Без никакво палпене, направи представяне и гледай как ще се смирят. Започни с брутално як пердак, разкъсай ги на пух и прах. Това направо ще ги разтопи. Боги без грамо близение, проведи обучение. Върти напред, плати наред, соражие. Доктор ти ще вдъхновим, соражие. Ще съм пак герой любим. Искам тако да ми вярва и да се гордее с мен. Ще бъде горгорел, а не комар обикновен. Ако търсите мотив за починение напред, оръжие ви трябва, соражие.